Баба Лили е на 71 години от Враца. Живее сама. Не пожела да сподели пред нашата камера за семейството си. Сама съм. Сама съм. От няколко години Лиляна се възползва от услугите на Български Червен кръст, а именно раздаване на индивидуални пакети с хранителни продукти на уязвими български граждани в изпълнение на оперативна програма, съфинансирана от Европейския съюз. Един от първите раздавателни пунктове е в област Враца. Помощ е добре. Добре. Пенсията на баба Лили е малка. Пенсионер е по болест. Докато можеш, докато си здрав, после аз па се изправих. Аз не можех, там много болезнен. Лиляна няма семейство. Единствените близки за нея са приятелите й. Приятели, да, от църква такива вярващи, като се обада, отзовават се, но сега те са и те на обед. Аз гледам колко мога да ме натоварвам човека. Денят ти е еднообразен. Сподели обаче, че обича да чете. Телефона на свобода там на мои близки. Всичко е на работа. Гледам да чета повечето. Първо бивата до мене. Това ми е настолното лекарство. Ставам, чета и после вече пия капчета. Баба Лили се възползва и от друга услуга на БЧК по програма Топъл обяд. Но събота, неделя, вечер си мисля, аз си като направя бобица, като ще това ти помощи, помощи. Доволна съм на Бога и на кой го е измислил това. Въпреки всички трудности, които я поднесъл живота, баба Лили не спира да вярва в доброто. Направи добро и го хвърли в морето.